О, Марийке! Много желаях да те видя. Искам да ти кажа нещо. Заповядай, пате Димитре. Знаеш, Марийке, доди ми една идея. Намислил съм да зафанем да правим балове. Купони. За сега имаме един куплет. Ти с мене и сестра ми с господин Маргариди. Па можем да зафанем. Само аз трябва изпърво да те поуправя на валц. Остави, бате Димитре. В унази нощ толкова закъсняхме. Мама, за малко да ма би. Да та би! Бравос! По-още я служаш. Ми майка ми е. Знай, Марийке, тия старите са едни тикви. Като нашия баща Деметриус. Ще ма дава на майстор Станюва Митю. Боже! Се лавив! Аз да си ходя, Анки. Не съм наслучила време за рокля. Ела, Марийке, ела ще ти дам. Колко си добра, Анки, макар че си толкова снажалена. Ох, сестро. Прощавай, бате Димитре. О, ревуар. Марийке. Не мога да я докарам на хесап. Пустата простотия я още владей. Не ще да учи французки. Не ще да учи данс. Трябва аз да се докарам пред майка и па да зафана по-често. Тогас, надявам се. Ха! Тя ще си прави рокля. Значи имам причина да изнеса един журнал от моди. Да, трябва да имам един. Да. Ето го! Последна мода!